Какво прави моето момченце? Дай ми здрасти, дай здрасти. Браво! Лигни, моето момче. Браво на моето момче. Седни. Седни, браво. Как спи, Цезар? Как спи? Така ли спи моето момченце? Браво. А катеричката, как стои катеричката? Така ли стои? Браво на моето момче. Как говори, Цезарчо? Как говори? Така ли говори? Как? Покажи. Как? Говори пак как? Какво каза? Не чух. Не, без да викаш. Няма да викаш. Скарай ми се. Браво на моето момченце. Дай сега да видим пак и да ги знаеш команди. Лигни, моето момче. Лигни. Браво. Седни. Дай ми здрасти. Дай здрасти. Браво. Дай здрасти пак. Браво. Как спи, Цезар? Как спи? Браво на моето момченце. Катеричката как спи? Катеричката. Тихо. Как говори, Цезар? Тихо, без да кажеш. Как говори? Така ли говори? Дай как? Браво на моето момче. Браво, много умно това, бе. Айде, изпари се горе. Айде горе, изпари се горе. Назад, иди назад. Иди назад. Ела към мен, ела. Браво. Завърти се. Браво на моето момче. Завърти се пак. Браво, ела.